Здравейте, Иван се казвам. Вие знаете, че аз съм Иван. Какъв прекрасен бряг е тук в Вирджиния Бич. Прекрасни вълни, прекрасен залез и въобще всичко е много готино. Тази неделя, ако времето е много хубаво, аз ще дойда тук и ще имам плаж. Нали всичко е много готино? Айде, чао, до скоро!